Дами и господа, ето отборите, ето дами и господа. Сега снимаме най-рядките положения. Тук само взимаме, защото е такова. Ето ги дами и господа. Айде, заметива. Ето ги качите на чили. Ето започвам, дами и господа, ама това не разбирам. Ето, дами и господа, първото положение. Започва играта, дами и господа. И Меси тега с топката. Великолепен удар на топката или да аут. За жалост. Дами и господа, сега е. Това е много добра ситуация. Ето. Ето спасяването на вратаря. Дами и господа, ето го другата ситуация, при който Меси се разписва. Его Игуим с топката. Подадена към Меси, Меси с глава и гол, дами и господа. Его Меси. Браво на Меси! Разписва се за 1-0 за Аржентина срещу Чили. Ето, дами и господа. Дами и господа, ето е още една ситуация на Аржентина срещу Чили. Ето помнете какъв пас. Но Меси излеса. Погледнете само какво гледа. И какво да нанесе на това. Това фача тук, дами и господа, великолепно. Пас към ми прехвърля вратата, дами и господа. Ето, дами и господа, втори гол. Гледай го, водяваме Меси. Меси тъга. Тук му спря топката, дами и господа, ето. Тъга. Меси. Гледам вода прави. И шут! И гол на Меси! Тук не дава как се радва, дами и господа. Дами и господа, това е третия гол на Аржентина. Ето. От тук почна топката. Ето. Свалянето. Подаване към Мачерано. Той тъга. Лъжи 1-2. Тук как се спира, дами и господа. И великолепна бомба. Сега да го подлагаем и на друг кадър. Ето така, дами и господа. Ето го, дами и господа. И стрела. Великолепно. Ето, дами и господа. Дами и господа, ето ви е още една атака. Днеска седмата, дами и господа. Загради шут и дами и господа. Това е май аут. Дами и господа, и това е първата атака на Чили. И моят косач. Косикта. Косикта. Ето, дами и господа, тук битва е стената. От глава и аут. Дами и господа, друга атака. Наша атака. Топка не може да я видя. Гледайте, дами и господа. Много близко мина. Дами и господа, ето ви на втората. Довиждане от